Здравейте, вие сте с мен Панта и днес ще играем Готик. Научих едно нещо от тази игра. Докато е... Сега вече моля да го зама... Ох... Бабачко... Така, прибери я за малко. Ще отворим честа. Взимаме всичко и го оставяме на произвол на съдбата. Докато ние обираме храна. И една стреличка. Е, браво. Сега дали ще мога да го убия тоя? Ела, ела ми. Ол, плюс 40 експириенс. Прибери си оръжието. Това какво е? Прибери го. Rusty sword or nugget. Добре, сега инвентори. Опа, чакайте. Food, Mishivas, Potion, Artifacts, Armor, Weapons. Нека използваме Rusty sword. Да видим. Дали нещо ще се получи. Сега не че нещо се е получава, ама... Поне да изложим. Мами... Ела, ела. Ела, мойничкото. О, тук що беше убито с Rusty Sword. Вече не съм толкова слаб. Стар меч, инвентори. Чакайте. Food, artifact, magic armor. Този. Не, всъщност какво направих с оръжието? Това вече е друго нещо. Ето така започва една игра. С... Де... Добре. Вау, сега вече мога да стана такова прочи. Я ти какво си? О, Орклиф. Какви сте орки неща, бе? О, ле, знаеш какво? Сега ще избия у нея пичове и там.
Мисля, че да... Ей! Това беше нечесто, падна във вода. Да падеш от вода от високо е просто да убива. И то от дъска. О, да, това наистина ще убие, ако паднеш на дъска. Ако паднеш на дъска просто... Колкото и да е високо... Колкото и да е ниско да е мястото, просто умираш. Нямаш голям... Ей, слайдинг лайк... Няма какво да празне. А то митлък... Митбък де? Аз си мислих, че е митлък. Оле, чак сега разбирам, че е митлък. А не митбък. Е, сега имам една много штура идея. Сега знаеш какво ще направя? Знаеш какво ще направя? Ще го напия. Я да видим дали ще стане. Не, за какво ги свърлих? Не, чакай, аз просто ще си ги запазя. Ще взема стария меч и ще съм с него. Местното начално оръжие. Добре. Пускаме инвенторито. Пускаме оръжието. Окей. Нека започнем. Здравствуй. Так. Казаха ми, че мразиш катерички. Че мразиш панди. Не знам дали това е истина, ама... Ще убия. Знаете ми ли, деца, не падайте на дъска върху колкото и да е ниско във вода. Убива ви. Както видяхте, не. Вау. That's skills. Паркур skills. Гледай сега, паркур skills. Пап. Паркур skills. Не, този път не се получи. Паркур skills. Не паркур skills, а паркур skills. Ч... Падаш върху вода, не тиха би нещо. Вади си меча. Да, глич. Да. Дали ще мога да ограбя цял нея пичове? Сега ще се опитам да ги ограба. Дама срещу един... Това ще е епично. За разлика от другите, аз имам този меч. Пич. Не, не. Тук що да не би да ме ограбват? Ха! Уа! Видяхте ли това как го изпи? Бодно си го...